И здравейте, аз съм Пионина. И тук с мен е Кирено. Здрасти! Все пак ще играем Minecraft. И вижте колко се развихме. Ау! Много якото яко. Тук третия. Нещо като тераска, обаче по-голяма. Да. Крафтинг. Тук втори етаж. Тук чест. С малко глупости. Тук чест. За тези неща вече. И да, горе-долу това сме направили. На мен нещо ми се бъгва и винаги, като слезна в някоя стълба и стъпка на земята ме бие. Много тъпо. А това нали го бях махнал? Или ти пак си слагал? Аз пак слагах. Нали да... Да махнем тези тук горе. Да. Само. Вижте и отвънка. Само дето ми се бъгнало, това ме дразни. И да, чао! Ние само това искахме да ви кажем, нали? Не. Да спираме ли? Не. Добре. За какво пуснахме клип здравейте? Колегата не иска да си... Само пуснахме клип здравейте, аз съм Пионина, тук с мен е Кирено. Парчел. И това. Да. Върви по камъка, върви. Къде си, бе? Героне! Къде си дава? Аз мога да сложа знак. Да пъти ще бъде а пък ми се отбронят. Бати. Бъгнало ти се. Това е яко. Ева. Слез. Надика се. О май гад, торч. Аз му кутя. О май гад. Върта се в кръг. Мъгъ, върта се в кръг. Двете чве. Мъгъ. Облъчен съм. Да направим някакво такова високо да може да дупка от бобър. Няко кратите копава. Да направим зъби. Такова високо, дето може да се Вау! Ама и това ми пречка. Да направим стълби към него и да скачим от него. Оки-доки артишоки. Не, обаче много стълби ще трябва. Така плак. Като го гледам. Той чу. Аз имам за краво. На тебе няма ти трябва. Ние имаме често много. Тихо! Тиха! За теба. Завичанка. Ти си моето човече. Аче? Това. Какво е аче? Има ли това? Аз за първи път го чум това. Аче, трябва да намерим аче. Ма какво е това аче, бе? Не знам. Какво е това не е аче? Не знам. Някакво смешно.
Нали? Ачо. Кой си кръси детето, Ачо? То детето, като оставаше ангел и не даде нищо или ама, че нещо не върви. А той се казва... Добре, айде, той се казва Ангела Кристиан. Айде. Изкормихме тайната. Ето па голямата тайна, имена. Да, ма Кридио Некадриев. Да. Дай ми стълбички. Дай стълби, да ми се пай на големито едно. Яки матки. То сървър се казва Лайнокрафт. Имаме само 5. Но ти пука на дупето. Я видиме. 1, 2, 3, 4. 5 точно! Май. 1, 2, 3, 5, 14 и 50. Стълбиците. Къде бе? Къде? Омага. Буклук. Тъпа стълба и буклук. Та тъпа стълба и то буклук ме предаде. И чао хора, тук с мен беше Керено, нали? Чао.